Плашат ли ви? Някой от компанията? Не от компанията. Козя глава? Оставили се я пред входа ви? Кога? Този ден. Ден преди мъжът ви да загине? Добре. В този чувал ли я открихте? Не, беше в кашана. Спреят ще попречи да плъзнат навсякъде. Червиите доказват, че са минали повече от 24 часа. Сякаш е отсечена с братва. Тъканта е некрозирала. Няма кръв около раните. Животното е било мъртво преди да го обезглавят. О, Боже! Тури. Също като при Уолтер Бърнс. Страдали са от едно заболяване. Вероятно това е причината за смъртта на козата. Защо са оставили главата и на прака? Рони, джипси! Гледал съм Ще ги снимам с 11 котката. пъти. Това е послание. Не е Чакай, мамо, конска чакай. глава. Рони, Времената са тежки. чакай, мамо. И така. Фермер и коза. Виж, мамо, кой има тук, виж, тук, виж. Виж тук. И двамата са свързани с Кейбъл Спрингс и газовата компания. Ще оставя посявката да се развие. Вече Нека не не се иде. пробвал деформираната тъкан на Уолтър. Ще я сравня с тази. И може би ще разрешим загадката. Аси. Какво става? Открих кървав отпечатък в кашона. Кръвта не е човешка. От козата ли е? Когато открият надежден тест за определене на козия